Добра игра. Сега да видим какъв ще е твоят троянски отговор. От какви плодове се прави популярната троянска риба? От сливи. Правилен отговор. Какви сливи? От сини сливи. Правилен отговор. Вярно ли е, че Троян е опожарен по време на руско-турската война? Да, вярно. Правилен отговор. В долината на коя река е разположен Троян? Вид. Грешка. 8. 8. Футболният клуб на Троян се нарича Троянска слава или Чавдар? Чавдар Троян. Правилен отговор. В кое троянско село е изградено национално изложение на народните художествени занятия? Аз. Кой поет е роден в Троян? Владимир или Любомир Левчев? Любомир Левчев. Правилен отговор. За опазването на кое планинско цвете е създадена резервата Козия стена? За Еделвайс. Правилен отговор. Кой български патриарх е погребан в Троянския манастир? Не мога да отговоря. Пас. С името на кой туристически комплекс се свързва Троянския проход? Пас. Твоята минутка изтече. Ето ви последният въпрос от твоята сфера. До какво превозно средство е изобразен на своя паметник социолога Иван Хаджийски? До велосипед. Пет верни отговора. Ето ги трите пасувани, които отиват при телите. Готова ли си? Да. В кое троянско село е изградено национално изложение на народните художествени занятия? Не знам. Орешак се нарича. Кой български патриарх е погребан в Троянския манастир? Пак не знам. Патриарх Максим. И последният въпрос е: с името на кой туристически комплекс се свързва Троянския проход? Беклемето. Да. Останаха черепи, кости и сестри. За мен взимам сестри.